Момчета, там ли сте? Е. Момчета, Какво? Не. не сте там още. Пътуваме. Бъргера май е отворен. Ръгай. Ще ръга, наш го. Коста! Ръгай го. Яко блъска, няма. Ехе, браво. Шон жилетка, шон жилетка. Шон жилетка. Взема. Оре бе, Тарвус ли си бе? Давай, взимай. За тебе! Право е с ножове ли бе, олигофрени прости. Много сте прости, майна, много сте прости. Ножове, бат, пистолет изкаран с ножове. Взимай да, брат, взимай да! О, Рико, не идвай бързо ги взимай приятели, ще купи. Взимай Боро. Взимай още един червен и да се махаме, взимай. помощ! Ръцете ми да ми нарязаха ми ръцете и краката. Разби червената. Разби. А като нямам шперт, как ще разбиеме, бац? Остана. Остава, бабе, ловец. Не. Теба. Пак получи. Чакай. Пак получи, бе, цел живот получи, бе. Вкарвам ви един вач в колата, лата и се изнася, майчо. Колата ми измити. Как да стане, бе? Кажи ми го. Джобиш ли? Да, и сега ще сложа. Манго. О, Добре, бе. как става? Сега ще чуеш пушена цигара и ще сложа дръвчи. Ще ми си пиш ли зели? Чакай, вие не разбрате ли, че нямате